2 май 2005 година. Утрото на Великден. Столицата на България се събужда и първите лъчи на пролетното слънце я сещат за празника. Факта, че има толкова много деца, че има толкова хора дошли от цялата страна на това място, подказва, че България ще я има. Важното е, че ние тук сме всички заедно. От Банат идваме да ви поздравим, да се включим и ние като българи от чужбина, банатски българи, в най-дългото хоро на света. Вяра, надежда, любов и София, мъдростта. Мъдростта, че може и да сме различни, но сме заедно. Че българите тук и по света, обединени, има какво да дадат на човечеството. И ето, нещо светло витае във въздуха. Нещо голямо ще се случи. Имаме готовност да започнем! Нека света да погледне на нас с изненада първоначално, като държава, пазител на едни древни традиции, по-упорни, в които традиции ние разчетохме две послания. Ние сме различни, България е една, и посланието на хорото, рамо до рамо, сърце до сърце, ръка в ръка, в един настъпка, заедно да дадем на света любов. Празникът продължава. В ритъма на 11 960 сърца се сляха в едно – молитва, радост и любов. Това беше едно хоро на всенародната вяра и обич. Обич към танца, към песента, към полета. Празникът продължава и с големите звезди на нашия фолклорен хоризонт. Музиката още звучи в ушите ми, ритъма, пулса на хорото е в мен и аз като че ли продължавам да бъда в празника, заедно с хилядите, които се събраха. Това, което направиха Илия, Анна, техните съмишленици, за мен не е просто опит да се направи рекорд на Гинес, не само това. То е един опит да бъдем заедно. Ние българите и да ни обедини това, което е обединявало и дедите ни, което ще обединява и децата ни. Фолклора, песента, танца, българското хоро, един друг български Великден, който ни свързва хем с традицията, хем с бъдното, хем с празника, хем с философията на възкресението, на възраждането. Затова българското, голямото хоро ще остане. Затова ще бъдем заедно, дори и с тези, които вече не са сред нас. Нека да греят за нас звездите, нека да ни светят.
деца да са пълни с радостите и с обич нашите сърца. Рекорд е вече поставен, мили брати и сестри, сега искам да покажа.